Здравейте! Кой има много мухи, ма? И, айде, 1, 2, 3. Здравейте, приятели, на поредният епизод на Спорткаст. Днеска нашият гост е националният ни състезател по спортно ориентиране, може би и вече по лека атлетика, Стефан Йорданов. Здравейте, благодаря ви за поканата. Здравейте, Стефчо. Имаш много интересен сезон тази година, но преди да започнем да обсъждаме за този сезон, искам да те попитам от колко време тренираш спортно ориентиране, защото имаш много, много дълбока предистория сега. Ами аз съм започнал още 2010 година. Тогава един приятел ме запали от училище и започнах да тренирам в местния клуб в Сливен. Аз съм родом от Сливен. И така, постепенно самия спорт ме привлече вниманието, започнах да тренирам по-усилено. И 2013-2014 година вече започнах да имам и по-високи амбиции да се боря за класиране в националния отбор. Тогава на колко години си бил? Ами това се пада на 16 години. На 16 години. Да. Кога започна да бягаш по-сериозно? Ами някъде там. Може би на 15-16 години вече започнах да тренирам така по-целенасочено, разбира се, за възрастта ми тогава. И си готвих главно за националния отбор, който тогава беше юноши до 16 години се водеше. Имаше европейско първенство. Първото ни европейско първенство беше в Македония. След това вече всяка следваща година не съм пропускал европейски първенства за юноши, навсякъде съм участвал, като така най-сериозният резултат беше 2016-та. Тогава нали, имах сериозна подготовка, имах и амбиции нали, за медал, но накрая всъщност направих една грешка, която ме остави 18-ти на спринт. Една грешка. Да, в края всъщност аз през цялото състезание се движих с второ време, движих се за медал и може би 2-3 точки преди финала съвсем малко оставаше. Така имаше една затворена улица, изкуствено затворена, която не видях в реално време и това ми коства много време. И така реално завърших доста назад от потенциала, който имах тогава. Да. Тоест има известна доза късмет в... Той не е късмета, а по-скоро една малка грешка може да ти коства... Да, всъщност всичко си зависи от теб. Ако контролираш ориентирането си, бягаш нали, с оптимално темпо, можеш да постигнеш оптимален резултат. Но когато направиш такива грешки, моментално падаш много позиции надолу. Просто ориентирането, всяка една загубена секунда попраща много позиции надолу. Да. И затова и толкова непредсказуем самия спорт, защото всеки един старт стават такива грешки, изненади, някои състезатели, които са по-малко подготвени, могат да се класират по-напред. Какво ти харесва в ориентирането, за да продължаваш с него? Един интересен въпрос в Инстаграм. Ами, може би точно това, че всяко състезание се различава от предишните. Ти отиваш на ново място, нова карта, нов маршрут. Всяко едно състезание си е различно и има различни предизвикателства. Тук да отбележим, че в ориентирането, както ти каза, всеки един старт няма значение да 10 пъти мога да се прави, примерно в Сливен. В една и съща гора ще бъде с различни точки, с различен маршрут. Точно така. Един маршрут дори да го вземеш и да го и пробягаш наобратно, си има друг чар. Да. Вече могат по съвсем друг начин изглежда цялата ситуация. А на колко години почна да бягаш в леката атлетика? Леката атлетика започнах 2015 година. Тогава с треньора ми Константин Василев от Стратеж Ловеч. Той така забеляза, че имам някакъв потенциал за състезание по лека атлетика и най-вече за планински бягания. Аз започнах с планински бягания. 2015 бяха първите състезания по лека атлетика. И тогава реално започнах да се готвя и по-целенасочено за такива състезания. Преди това си тренирах за ориентиране. Разбира се, тренировката за ориентиране е пак с бягане, но няма този фокус нали, към специално за състезания по лека атлетика. А те взаимопомагат ли си или си пречат? Да, помагат си. То без бягане няма как да си добър ориентировач. Но пък за ориентирането трябва и техника. Как се подготвяш, примерно,
когато има държавно първенство по полумаратон. Какво специално правиш, за да можеш да не изостанеш от ориентирането? Ами тя подготовката в общи линии се препокрива, защото в ориентирането имаме също, така имаме дълги дистанции, които обикновено се бягат по 90-100 минути. Тоест аз трябва да имам тази подготовка да бягам дълго време на висока скорост. Така че специално за полумаратона не бих казал, че съм правил нещо толкова специфично. Готвя. По-скоро правя една обща подготовка, да, която ми дава възможност да се състезавам и на полумаратон, и в ориентирането. Ясно. А доколко си приличат двата спорта? Ами, приличат си до физическата част. Там някъде вече се изчерпват приликите, защото в ориентирането, колкото и да си здрав, има много примери за много здрави бегачи. Мога да дам пример с двама от водещите ориентировачи, които имат на 5000 метра под 13.50 като резултат, но пък до сега не са ставали световни шампиони все още. По ориентиране. По ориентиране, което съм говори само по себе си. Да. А защо в България има една дилема, когато отходим на планинско бягане и като видим ориентировачите и все така, примерно, ориентировачите са тук, мога, нали, има много голяма вероятност. Се бъркат сметките. Сметките, да. Правиш се едно класиране и виждаш, че ориентировачите са дошли, планинско бягане и всеки един нормален бегач би си помислил, че нали, те ще спечелят или ще влязат в топ 3. Защо така? Само в България ли е това или, както ти казваш, че си ходил на други държави по състезания? Имало ли е нещо такова там? Ами ориентировачите си имат много сериозна подготовка за планински бягания, точно с ориентирането, защото масово бягат в гора, там бягането е много силово. Така че за такива планински, особено в България, ориентировачите имат предимство, защото и да си кажем честно, конкуренцията не е толкова сериозна. Няма профилирани бегачи, които да тренират само за планински или да кажем, че са изключения 2-3. Затова и смятам, че ориентировачите имат предимство на планински в България. За чужбина не мога да съм категоричен, че има такова превъзходство. Но България не съм да знам. Аз? Добре, айде, аз ще готов. И пак, при мен са въпросите директно от Инстаграм. Пушиш ли наргилета и според те влияят ли зле на един бегач? Ами, пушил съм наргилета. Но честно да кажа, може би от година-две не си спомням да съм пушил. Макар че преди бях много запален по наргилета и ходих много често. После може би ми умря и мерака толкова, че не ми допанеш. А нещо влияеха ли на твоята спортна форма? Аз лично не съм забелязвал, но пък съм чул от мои приятели и познати, които се оплакват, че на другия ден им било тежко. Да. Аз не съм забелязал. И аз не съм забелязал. Аз пък познавам топ атлети наши, бегачи, които... Се пушат. Сериал. Ние им пречат на кора. Аз ако трябва да съм честен, познавам и лекоатлети, много корали, които и цигари са пушили. Имали резултати. Разбира се, това не го даваме като добър пример. Не, да, не, да, просто въпроси. Да. Примери, да. Ако е нещото, което те мотивира, примерно, да излезеш да бягаш, сутринта, дъждовно време или зимно време, когато навън е минусови градуси, защото аз тази зима малко му отпуснах, примерно. Края, когато не беше много студено и не излизах просто. Да, много е важно да си поддържаш мотивацията. Аз също понякога губя, но знам, че съм си поставил някакви цели, които имат смисъл за мен и си ги гоня. И знам, че ако не изляза да си направя тази тренировка... А твоята цел е световен елит, предполагам. Да, основните ми цели са насочени в ориентирането, най-вече спринтовата дистанция. В ориентирането има много дистанции, аз се чувствам така най-подготвен и с най-голям потенциал за спринт и се готвя за тази дистанция специално. Аз си спомням преди няколко седмици, когато бягахме с теб, беше споделил, че нямал си мисля, че колко... нямал си почивка в рамките на колко месеца това от миналата година от тренировки. Да, да. Кога беше той? Колко месеца? От кой месец? От кой месец? Ами аз може би трябва да се върна първо малко по-назад, че година-две имах доста проблеми здравословни и тренирах разпокъсано. Да. Нямах това постоянство.
И когато приключиха важните състезания миналата година лятото, си казах, ще си дам сега една-две седмици почивка и след това ще започна от нулата, като ще се опитам да бягам абсолютно всеки ден. Като започнах с съвсем леки кросове, и по планината ходих, но така се получи, че 1-2-3 месеца нямах почивен ден и викам, ще си продължа така, чувствах се добре. И реално от юли месец до декември, до края на годината, нямах ден, в който да не съм излязъл да бягам за половин час поне. Грубо 5-6 месеца без почивка. Да, около половин година, като накрая вече трябваше да направя почивка, защото ми се получи един проблем в кръка и беше наложително да спра. Иначе така, имах още желание да си продължа с тази тенденция. А за тия 4 месеца каза, че от юли, октомври е четвъртия месец. В рамките на 3-4 месеца правиш ли някакви много по-сериозни тренировки, за да се подготвиш на маратон, за маратон София, където ти направи тогава личен резултат за тебе? Да. 1.12. 1.10 бягах. 1.10 на Софийския, 1.10 и 40 секунди някъде. Да. 45, 1.10, 45. Да, а пък на преди това на Кюстендил бягах 1.12. Да, 1.12, да. Ами, първия месец или месец и половина бягах предимно кросове, без високо натоварване. След това вече започнах да правя по-специфични тренировки, но нищо, което да е необичайно за бегач. Интервали, фартлеци, дълги бягания, абсолютно стандартни тренировки да се подготвя. Може би нямах такива по-къси интервали. 200 метра, мисля, че тогава не прави до 400 метра. Да. А ти като човек, който участва активно в бягането на писта, нали, в леката атлетика, кросове, планински бягания, състезания, които биват организирани от Българска федерация лека атлетика и Българска федерация ориентиран, според тебе, коя федерация се грижи повече за своите състезатели? Интересен въпрос. Аз честно казвам, бих казал, че Българската федерация по ориентиране се грижи повече за състезателите си. Нали с риск да обидя някой, но Българската федерация по лека атлетика се струва малко стерилна. Какво имам предвид, че така са останали малко устарели вече модели и на ръководство, и на организация, които е хубаво да се оптимизират. Вече сме, нали, 2022 година, има много неща, които трябва да се въведат. Това на мен, примерно, прави впечатление, че почти няма, примерно, лагери за подготовка на национални състезатели. Примерно, казвам. Да, да. Поне аз, нали, това са моите наблюдения. Може пък и да има такива. Но, за пример, в ориентирането имаме много по-често лагери, задължително преди световни първенства се ходи на. Аз съм чувствил, че просто от лагер отиват на друг лагер. Ами, не е съвсем така при нас. Ние, нали, не тренираме централизирано, както е примерно в биатлона или в ски бягането. Нали, не е олимпийски спорт ориентирането и затова са по-нарядко лагерите, но въпреки това имаме доста лагери за подготовка. А то това се и за отбелязване, понеже дори не олимпийски спорт все пак имат и доста лагери. Да, за не олимпийски спорт мисля, че федерацията полага доста грижи и като екипировка доста добре, няма за какво се оплачем. А както сподели преди малко, сега къде си ходите другата седмица или тази седмица? Утре заминаваме за Дания, където ще се проведат контролни стартове за световното първенство, което ще е в Дания. Да. Реално може и да не ходите, нали, има го този вариант. Просто има варианти да не отидем, да, но ако беше лека атлетка, просто от тия четиримата, които ще ходят, щяха да изберат тримата. Без никакви контролни стартове и да ги изпратят. Това всъщност е много добре, че се прави такъв старт на мястото на където ще се проведе световното. Да, за да може да се определи, за да бъде всичко честно. Значи прави се труд за този един човек, дава се шанс на този един човек, който ще отпадне, да не е той да участва. Да, последните години така се изгради тази практика да се правят контролни състезания на района, където ще бъде световното или европейското. И ако не са контролни, поне да имаш лагер на същото място, за да можеш да се докоснеш до
самия терен, защото в ориентирането терените много се различават. В Скандинавието е коренно различно от тук в България, Швейцария също е, няма нищо общо и си има свои специфики, които трябва да се видят предварително. А това не е ли някакси нечестно спрямо хората, които са от напълно друг, идват от държави, където релефа е съвсем различен? Примерно, даже в България, да речем едно състезание, колкото и да е гората, да не ти е толкова, все едно са някакви сгради, в които може да се ориентираш. Ако аз дойда, примерно, от Шумен в Сливен, ти ще имаш много по-голямо предимство, още преди да сме започнали. Ами, то за това се прави с такива лагери. Всъщност, организаторите на световни европейски първенства дават много възможности на състезателите да вземат участие в такива тренировъчни лагери. Примерно, сега за Дания има 5 или 6 лагера, ако не се лъжа, които се провеждат, разбира се, в рамките на година-две назад, датата на самото световно. И всеки желаещ може да отиде да участва. Така големите нации ходят по 3-4-5 пъти на терен, където ще бъде световното, за да се подготвят. Затова и естествено има доста по-сериозна подготовка от нас. Но все пак датчаните си имат доста по-голямо предимство. Да, Дания може би така, има привилегията да станира, нали, и да се състезава на собствена земя. Но пък датчаните няма чак толкова силни ориентировачи в момента, които да се борят с най-добрите мъже и жени. Така че се преравнява с едно горе-долу. Защото ти, както каза, не е нужно да си най-добрия, да. Достатъчно е да не допускаш грешки. Да, в ориентирането си има тенденции, които не може, примерно аз тази година съм бил 50-ти и до година да стана световен шампион. Трябва да има някакво постепенно развитие в спорта и има група от, да кажем, 20-30 топ ориентировачи в света, които те си знаят, че са около десятката, могат да се борят за медал. Има 5-10 човека, които пък знаят, че имат потенциал да спечелят медал. И в общи линии се знаят кои са фаворитите, но не можеш да кажеш точно този ще бъде световен шампион или не. Относително е. Доста по-динамично, отколкото леката атлетика, където си знаеш примерно, че има трима и просто трябва да разбереш това, че си или да очакваш да стане нещо с този човек. Да, просто знаеш, че има една тройка непробиваема. Пак ще се повторя, че в ориентирането всъщност това е интересно, че е много непредсказуем спорт и абсолютно всеки може да спечели. Като, както казвате, в леката атлетика, аз отивам на 5000 метра и знам, че да не цитирам имена, той ще бяга 14.20, другия около 14.40, аз очевидно няма да мога да бягам копите. Да. Много по-предвидимо е класирането в леката атлетика, специално в България. А кои са ти топ 3 любими ориентировачи и бегачи от България? Ориентировачи и бегачи? Първо с ориентировачите. Много труден въпрос. Никой няма да се сърди. Да, аз съм си израснал с гледайки Дизела, така че може би той да го поставя в тези трима ориентировачи. А, 1, 2, 3. Да, друг Иван Сираков, също така доста години бе доминант в българско ориентиране, съответно, нали, пример за подражание за подрастващите. И въпреки че нали, вече в годините продължава. Той продължава да се състезава. Да, продължава да се състезава. И пак продължава да се добира до столбичката. Абсолютно стана държавен шампион на средна дистанция. Сега при някои дни. Трети на спринт. Ти стана държавен шампион на спринт. А третия кой? Може би си ти. Ами трети... български ориентировач. Еми да, български. Тук не задърняват. Ще трябва да посоча някой приятел, да. Обаче другия ще се разсърди. Ще кажа Петю и Боби в едно. Петю Борисов и Бояни Вендров. Добре. А бегачи? Бегачи... аз се възхищавам на Йоло, защото техниката на бягане е много красива. Погледно страни, много красиво бягане и
така ми харесва като бегач. Също така, може би, пак ще кажа Дизела, защото за мен е много добър планински бегач. Да. И така, много сериозни успехи има в планински бегач. Кажем, виж, Skyrunner. Skyrunner, да. И трети бегач ще кажа Стоян Владко. Поздрави от тук отново за Стоян Владко. След точно 3 седмици долу-горе е държавното първенство по лека атлетика. Ще участваш ли? Ще участвам, да. Такива са плановете. Добре. Пряк двубой между теб и Миро на 5000 метра. Кой ще спечели според теб? Миро. Защо така мислиш? Еми, Миро е по-подготвен от мене. То си е очевидно според мен. Доста добре бяга. Има силен резултат на 5000. Не се лъжа 15 метър, не знам. А ти колко направи скоро? Аз скоро бях 15-40. Без проблем. Да, което беше личен резултат. Доста резервирано го бягах. И мисля, че мога да сваля още. Но не мисля, че ще победя Миро. 42 секунди няма да свалиш? Не, не. 42 секунди много трудно. За 3 седмици. Добре. Още един въпрос. Аз ще питам последния, после иди ще продължи. От една фенка, сигурно не знам. Какъв ти е Snapchat-а? Snapchat? Не, Snapchat имах преди, но не ползвам от много време. Добре. Така няма че, Snapchat. Ако иска да ме последва в Instagram или в Facebook. Как се пише? Йорданов. Йорданов, да. W и Долнтире. Да, и Долнтире. Добре. Те свършиха въпросите. Свършиха ли ти? Добре. Спомагат ли ти победите от ориентирането в състезанията по бягане от към самочувствие? Е писал Едис, моя лист. Тоест, победите в ориентирането, дали ми помагат? Дали, да, дали имаш самочувствие, ставаш държавен шампион по ориентиране, идваш на състезание по лека атлетика, дали това ти помага по някакъв начин да имаш самоувереност? Ами по-скоро обратното, ако направя силно бягане в състезание по лека атлетика, тогава ми се вдига повече самочувствието и отивам по-самоуверен на състезание по ориентиране. Защото пък аз в ориентирането съм по-колеблив, имам така често правя по-слаби резултати, които пък ми дърпат от самочувствието. Но ако стана държавен шампион по ориентиране, както стана, не мисля, че ще ме кара да се почувствам по-здрав или че ще направя по-силно бягане на следващото състезание по лека. А как се почувства след Стара Загора? Там да отбележим, че стана, нали, трети. Основно с личен резултат. Да. С отново личен резултат. И в Стара Загора, често казвам, останах малко изненадан от класирането си, защото седмиците преди това не се чувствах много добре. Точно след залата на 3000 метра, така беше ми паднал малко гарда. Направих една седмица почивка, после докато навляза в ритъм беше по-тегало и отидох без някакви очаквания. Стартирах се с темпото, което бягах на Софийския маратон. Може би наистина много добре се почувствах, че станах трети, но пък и нали, може би знаете, че Миро имаше здравословни проблеми, да. Там той се отказа. Ще е интересно нали, до края да бяга, да видя дали ще мога да поддържам неговото темпо, защото той тръгна много сериозно и си мисля, че ще ми е трудно да го победя, ако беше нали, в добро здравословно състояние. Ами ще видим на 5000 метра след 3 седмици. Ще видим на 5000. Ти доста дълги години искаше да паднеш под заветните 9 минути на 3000 метра и отново тази година успя с личен резултат 8.49. Ами да, това беше между другото много специален ден за мен. Аз бях много щастлив. За някой може да изглежда нали, малко нелепо, че се радва на някакъв резултат от 8.50. Нали, нищо особено за лекоатлет, нали, който гони някакъв резултат. Но бях изключително щастлив. След финала, като финиширах, така много се радвах. Бях се ухилил много. После вечерта ми беше преповдигнато настроението. Наистина много се зарадваха на резултата.
и си мисля, че има още къде надолу да... Ще доста, може би 2 години или 3 се опитваш. Да, от 2017-18 още имам такива амбиции, но все около 9, 10 и 15, там някъде. Но истината беше, че нямах подготовката просто. Нямах подготовката да се бягам под 9. Стартирах винаги за под 9, съответно умирах. Да. И вече сега тази година си имах подготовката да се сляза, нали, стабилно под 9. И всъщност за първи път на състезание по 3000 метра, в последния километр, влизайки в последния километър, аз се чувствах много свеж, нищо общо с предишни състезания. Нали, това чувство много ми, така, ми хареса, че влязах супер свеж, можех да дигна още, реално последния километър стана 2.50, не съм сигурен, много бързо, 2.50 една 2 да е било, което ме зарадва много, че финиширам с, така, с сила, не да съм умрял. Цяло. Това бягане породи много коментари, нали, такива положителни в групите за бягания. Аз не знам дали си гледал, аз да. Видях и мисля, че всички бяха много приятно изненадани от твоето бягане. И даже въпреки, че втори? Трети завърши. Трети. Въпреки, че стана трети, мисля, че хората се зарадваха повече. Да, почетвах много позитивни коментари. Имаше такива, които така ме критикуваха, че съм се изпирал часовника на финала. Което... Аз не те обвинявам, аз също би го направил. Да, за мен беше важното да сляза под 9. Херо да не се замесал там за те часовници, не знам. Не, не беше херо. Той най-големия критик. Но, това си бяха такива доброжелателни коментари, не заедливо. Сваляш половинстотна, ако не стираш, не си мислиш за часовника. Да, коментарите бяха, че съм щял да стана по-напред, ако не съм тема да си спирам часовник. Това не е така. Това не е така, защото аз в реалността виждам ситуацията. Мога да преценя горе-долу. А смяташ ли, че това ти бягане те отпуши? Било то психически? О, да, да. Със сигурност ми действа много добре на самочувствието. Повярвах се, че мога да бягам по-бързо, защото дори преди самия старт на 3000 метра, така имах колебания дали ще мога да сляза под 9. Добре, имаш, предполагам си има още резерви за бягане под 9 минути. Според мен, ако успееш, нали, да се докараш поне в тази форма, която беше зимата, 15 минути, според мен, можеш да ги докоснеш. Ами... 15 минути, 15 е равно трудно. Нали, ако трябва да съм откровен, много ще ми е тегаво 15 е равно, но 15, 20, мисля, че мога да направя. Здравей! Здрасти! Да. Ами мисля, че това да беше. Чакай, Иво, как ще се забавя? Чао, чао. Как сте се ухилили, имам едни въпроси, които няма как. Това трябва да е всеки път да се задава това въпрос. Исках директно да ти го задам за преди старта на 3000, но ще по-заобиколно, както и ти го задава преди миналия път. Според теб, секса пречи ли за тези резултати или за бягането? Ами, аз често казвам, не съм забелязал големи пречки, но пък понеже има такава, нали, мит, такъв мит, не знам дали е мит, може пък и да наистина физиологично да си е така, не съм задълбавал в темата, понеже има, нали, нещо такова, гледам да избягвам преди състезания, пък и преди тежки тренировки, да, също. Значи, Иван Андреев каза, че на 5000 ще стартира така, след секс. А ти? Ами аз няма да рискуваш. Няма да рискувам, за да мога пък да го победя евентуално. Това ще... Е, не знаете, че сме саботирали Иван. Да. Иван, ако гледаш клипа, не... Всякът стана въпрос, един друг наш добър бегач на дълги разстояния, знам за него, че си е направил един от много сериозните лични резултати, точно след секс. На Балканяда? На държавно първенство е било. Аз знам за една история на Балканяна. Да не назвам име, да не се знам име. Не знам име, просто знам
90 и някоя година. Нашия много подготвен. Отива на Балканяда, една гъркиня го хваща и цяла вечер. Какво ропа? Цяла вечер и треньора му разбира за това нещо. Вика ни за какво сме дошли тук. Изобщо, давай стартирай да приключвам и да си ходим, срам голям. И пича става двоен балкански шампион. Или поне балкански и сребърен медалист на друга дисциплина. Предполагаме на средни бягания. Така че много ще ми е интересно да изнамеря архивите и да видя кой е това бегач. Което е паловник. 97 година, балканските ти. Няма да е трудно да го открием. И така ти други въпроси? Аз нямам. Добре, и аз нямам. Искам да благодарим отново на Стефчо за това, че дойде да ни бъде гост на четвъртият епизод на Спорткаст. Така. И аз да ви благодаря и ви пожелавам успех. За теб също трябва успех. Също, да. И на Спорткаст. И да дързай и да се достигнеш всички. Благодаря. Така, надето. Оп, готово. Човек, толкова